Кого виждат очите ми? А? Какво виждам аз? Млад дядо или стар баща, а? Айде, аз се чуя къде се загуби. Чак няма с кого да изпием едно кафе, бе? Гиди. Срам ме беше, затова не ти казах нищо. И готвиш, значи, а? Аз винаги не готвя, да. Което си е право, право си е. Снахата вечер ще направи нещо. Ама Тери като каже, искам крем ванилия и... Браво, бе. Виж сега, то не е чак толкова трудно, не? Най-напред сваряваш млякото. Яйцата се разбиват отделно и след това на слаб огън, докато се позгъсти малко. После му слагаш ванилията. Това му е това, ама не е там работата. Аз съм за това, който си има деца, да си ги гледа. Да. Виж го да не е мокро. Не, няма нищо. Какво Защо плача? За пенсията на дядо си вече трети коняк пият. Сега, тя и жената ми пише от Алжир. На внука му било мъчно за мене, да съм отишъл. Да ходя. Да не съм луд, бе. Да вися по алжирските бакалници. А ти предаде фронта. Предадох го. Още на другата сутрин го предадох. Влиза с на хата, пита. Вика, сега ти като се пенсионираш да не се разкиснеш. Млад си, няма да предаваш фронта. И докато се усетя, хайде в бакалницата с бабите барабар. Слушай, отиваш, удряш си мърк по маста и им казваш. То сега било каквото било. Не съм и слугиня. Комуто ли хареса, може да напуска. Апартаментът е мой. Да, ще се оженя. Чакай, това, дето ще се жене, може и да ни го казвам. Това най-вече трябва да им го кажеш. Да се стресат малко. Ще го направя. Като нищо ще го направя. Нищо няма да направиш. Ти си баба, бе. Аз? Не ме познаваш ти. Ела с мене да видиш. Да видим. Айде. Къде е детето? И на мен ми се е случило да забравям, а по-дребни работи. Аз като те разправях, кой ще го вземе, бе? Притрябало му е на някого беля на главата.